Така, да, хора. Здравейте, днес ще показвам скин. Да. Сега ми ги няма. Чакайте. Ще да показвам скин и... Сега няма скин. Така. Давид ми каза, че има нов скин и сега с моят папагал ще танцувам. Ще танцувам, ето. Да видите нови танцове. Така, първи танц. Втори танц. Махни. Тихо. Това не с мене. После ето този. Задно салто и това. Но ето това, където Давид ми каза един мой приятел, да кажем, че има ето такъв скит.